Здравейте хора, днес ще играем 99 дена в гората. Тук, къде е апдейта? Няма го. Както и да е. О, не, че са от двама. Добре, ще чакам. Да, сигурно не е искал да е сама, ама... аз не съм искал да е. Хора, това нещо се бъгна. Буквално, защо? Защо стана така? Добре, да, както и да е. То пък тия дървета, вярвам, че не могат да се... такова само се стрелям. Сега аз мисля да направим града с нея. Тук буквално има точка, да, има дърво. Добре, тя го запали целия огън. Имаше сега доста дърва. А сега, защо не бягам, бе, много съм зле. Този заек ще убим. Едно буче, страхотно, че имам утре другия заек. Още едно буче само. Ужас. Ние сами ли сме, бе? Добре, она не е излязла. Но тя е купил столче. Къде отидоха ние? Тая къде отиде? Къде е уния тъпелен? Аре, Елена. Аре, кога ще стане толкова? Аз мисля да изляза, да. Сега дървана. По-добре не. Добре, да мъж няма кой да ти направи, така че...
Айде. Наша е по едно, защото... Не. Добре, хайде по-бързичко. Ох, боже. Аз мисля, че на 5-я ден ще ни нападнат. До тогава аз мисля да направя оградата. Имаме 10 дърва. Аз искам да купим и такива също. Дано да не ме е оставила. Наистина, дано да не ме е оставила, защото... Не ме е оставила. А тя къде? Тя май е там, за да спасява детето. Хайде бе, тъпзак. Тя дано да идва скоро, защото... ще стъмне сега. Ето вече ще стане нощ. Добре, тя е там. Къде мечка скипвам, защото съм ги гледала преди и знам какво ще сложиш. Усилих се звука. Аз мисля наистина да направим ограда така. Защото когато идват уния на Елена, помощниците, да не могат да влязат и ние и така просто да ги бием от и тя шкафчета, от и това. И е така да става наистина. Това ще е добра идея. Тя какво сложи? Защо го изхъби? Добре, капана окей. Капана окей. Капана е добър. Вау, брат. Дъхът на Елена е много страшен в кавички. Аре, бе, той няма ли да дойде една нощ? Ще стои и ще се плаши като пън. И ще плюска сам. Сутрин.
Буквално не трябва дърва. Ние никакви нямаме. Това е смисъл сега да събирам дърва през останалия ден. Колкото само скоро няколко секунди, но все пак да събера някакви дърва. Айде вече дърва няма. Той дърво няма да се отчета бързо. Хайде. Колкото може го запалих, а не къде е. Тук. Чувам и фенерче. Май е някъде близо. В детето. Не е близо страх. Умря ли бе? Страхотно не умря аз. Хора, това ще е видеото, защото не умря, пък аз съм сама, така че айде чао.